Суровините за производството на бетоновите керемиди са пясък, цимент, вода и боя. След като се отцеди от излишната вода, пясъкът по транспортната лента се складира в бункер, където минава през сита за постигането на необходимата фракция. В миксер се смесват компонентите цимент, пясък, вода и боя по рецепта на производителя. Количествата на подаваните суровини непрекъснато се контролират от компютър и всяка промяна се отразява на екрана. Получената смес се подава към екструдер, където се оформя керемидата върху метална подложка, определяща формата й. Специалните ножове оформят предната и задната част на керемидата, както и отвор за приковаване при монтаж. След това заготовката преминава процес на мокро боядисване. Тук се придава желания цвят на керемидата. Керемидено-червен, червено-кафяв или черен антрацит. Боядисаните керемиди автоматично се подреждат във вагони и се подготвят за сушене в сушилня при температура от около 50 градуса Целзий. Бетоновите керемиди не променят по никакъв начин своята геометрия по време на сушенето. Това гарантира лесната работа с тях, тъй като няма никакво изкривяване или свиване на материала. Контролът на продукцията е непрекъснат. Модерната лаборатория е оборудвана с изключително модерна апаратура, която следи за теглото, влажността, здравината и геометрията на продукцията. Здравината на продукцията се изследва на точно определено време след излизане на готовата керемида. На 7-я час, на 24-я час и на 28-я ден. Керемидата, чието тегло и здравина се изпитват в момента, е произведена преди 24 часа. Тя трябва да издържи натоварване от 170 кг. Това, което показва компютъра, е доста над нормата. Керемидата издържа натоварване от 238 кг. Геометрията на керемидата се следи в 5 определени точки. Лазерни лъчи определят размера абсолютно точно. На екрана на компютъра се отразява измерването и след това се съхранява в база данни за всяко едно измерване. След излизането на вагоните от сушилнята по транспортната лента, керемидите продължават своя път. Уред със звуков сигнал контролира повърхността на керемидата. Тя трябва да е гладка и без излишни остатъци от сместа, които биха могли да залепнат по нея по време на производството. Изсушените керемиди преминават към отделяне от подложката. Тук се разделят пътищата им. Подложките по транспортната лента се пренасят за поредното оформяне в екструдера, а готовите изсушени керемиди преминават през така нареченото второ боядисване, което представлява специалното покритие, гарантиращо допълнителна защита на повърхността на керемидата, както и по-дълготраен цвят и по-добра защита от климатични условия. В тунелната сушилня при определена температура покритието изсъхва и това е последната обработка на бетоновата керемида. Производителите са се погрижили и за защитата на специалното покритие. Върху гърба на керемидата се полага лепилен слой, който я предпазва от наранявания по време на опаковането и транспортирането на готовата продукция. По този начин не се получава надраскване по повърхността на керемидите. Всяка керемида, произведена в завода, има оригинален надпис на гърба с марката на производителя, както и дата на производство. Така може да се контролира всяка партида, излязла от завода. И ето защо даваната от производителя гаранция от 30 години не е просто словосъчетание или рекламен трик, а сериозно обещание. Съгласно високите стандарти за качество и най-малкият дефект е повод керемидата да не продължи по транспортната лента.
Допълнително се следи качеството на продуктите от външен контрол, който при евентуално наличие на визуални дефекти и грешки по керамидите ги отстранява. Само качествената продукция продължава към опаковъчната машина. Керамидите се подреждат и при стягащ чембер, за да се осигури стабилност при транспортирането. Фолиращата машина опакова готовите палета. За да се избегне конденза, се правят отвори във фолиото, което спомага за допълнителното по-нататъчно протичане на процесите за втвърдяване на бетона. Готовата продукция се складира в открития склад на завода, където престоява 28 дни, след което е годна за пазара. Във всеки палет с готова продукция може да намерите и подробна инструкция за монтаж.